Ти подреда на Монтана. Красиво се го направи. Ето това е, тук сме в Монтана. Моя много нещо не ми хареса. Не ми хареса как па снима моя дева. Снимаше много хубаво. Ето го и Метко тук. Не ме снима. Монтана. Тата Монтана. Хубаво е. Айде сними както там. Къде е? Ето снимаме и не. Я бе, Хубаво си е. Да ви снимам, важно сега. Чакай мъжете.